Hello, дорогая, здрасти. Какво става? Днеска мисля да не играя на една игра. Мисля да играя на няколко игри в един клип. И първата от тях ще е Grow a Garden. Понеже ако сте гледали миналия клип, ще разберете и ще знаете, че засадих няколко бамбука в фермата ми и показах някои промени. Но без да исках, взех огромния бамбук, дебеля. И за това мисля сега по принцип да, още го пазя в мене, ето вижте. Между другото той е доста висок. Ей, сега ще ви го покажа колко е висок. Тук съм си аз. Да, разкарай се. Той не е само толкова висок. Погледнете, сега ще ви покажа. Той минава надолу и после продължава нагоре. 21 килограма. Сега ще го стилна. Така да ще го силна. Разкарай се. Ето. Да силна инвентори. Това струва 660к. Добре. Вече имам, между другото, не знам дали сте забелязали. Вече имам 45 милиона, понеже тук малко си изхарчих парите за един кладенец. Не мога да повярвам, но изхарчих 60 милиона за този кладенец. И тук сложих, това струва 12 милиона и 500 хиляди, то 1 милион, а това май също 1 милион. Или 2. Без да исках си взех бамбук. Чакай, този бамбук, кой го е посадил тук? И тебе ще взема. Добре. Ще ги силна и ще си купя нови. Само тия ще силна, защото искам все пак да ми е... 130 каза 2 бамбука. Добре, супер. Не се оплаквам. Watermelon. Тук много са, бе. Не ги ли купувате? Добре. Watermelon-ите са. Между другото, вече тук ми е съвсем препълнено и нямам никакво място да плантвам още неща. Затова мисля скоро да почна. Скоро мисля да почна да ги редя на другите редове. Ако не сте гледали другия ми клип, абонирайте се за канала и го потърсете в видеоклипове. Той беше вчера. Така, между другото, ми е доста приятно. Вчера беше евента. Не евента, ми е апдейта на Grow a Garden. За жалост, аз присъствах на него. Обаче... Моля? Какво става, бе? Какво се случва? Добре, после това сигнал да се абонирате за канала. Какво си ти, бе? Моля, що сме на SpongeBob? Grow a Garden да не е по... Моля? Защо мога да летя? Добре, лети си. Ура, летим. Летим в Grow a Garden. Моля, летя. Ти не си сериозен. Сериозно?
Не, те не са шегуват. Аз сериозно ли летя? Еми летим нагоре към звездите. Ма аз вече не... И колко е... А мога ли да... Мога ли да се кача върху тебе? Не, аз сериозно ли се качих върху този колоната? Окей, това е моментално. Бързо влизайте в Гроа Гарден. Ето, това е вкарай се. Браво. Сериозно ли? Колко време ще можем да летим? Окей, аз нямам да представя. Кога си ти, бе? Да, те пърна. Това си ти, бе? Окей. 10 милиона за фалси и тупак. Не си ли малко нагла? Тая не е малко нагла, тая е много нагла. Ямар. Между другото, разбрах един номер. Буквално станах богат. Точно понеже помолих един за сит. И сега гледайте какво пиша. Сега ще напиша в стата. Please fruit. И правя такава емотиконка. Да, някои хора го отказват, обаче... Please fruit. Аре бе... О! Сериозно ли? О! О, хора! Той колко ще струва? Танк. Не знам как се пише, ама пиша танки. Танк. Да, написах. Танк Ю. И... Абе, дори не мога да го произнеся. Боже мой. I want to see my inventory. Бичо! О, what? Ту имам 2 милиарда и 500 в сметката ми. Пич, ти не си сериозен. Пича се... Пич! Ти колко си богат, бе, ти ще ме направиш милиардер. Абе, колко ще ми даваш? Пича, колко растения има? Стига, бе. Той е най-добрия. Хора, ей сега той ще си го пречистя инвенторито. Имам 2 милиарда 570 милиона 852 хиляди и 50 евро в сметката. Не ме питайте какъв е този късмет, обаче аз съм богат. Пич, ако гледаш този клип, съм ти благодарен, да знаеш. О, сид шопа ми е презареден. Я видим какво има тук. Некви ефтини букуци. Цялото ми уважение. Отивам да си взема разни неща, си украся фермата, защото вече съм богат. Имам 2 милиарда и 500к. Да. Мини ТВ. За кого ми е мини ТВ? Да те питам. Ето. Тук има някакви бокуци. Не. Не благодаря, пич. Я. И какво искаш? Я, дай да си взема някакъв пет. Аз си имам, ама все пак. Там тук мисля, че най-скъпият е 70 милиона.
И мисля, че мога да си го взема без да ми прави нищо. То е 30 милиона. Аз тия неща мога да си ги взема без проблем, бе. Сам дет не знам той за какво е. Harvest all fruit from a chosen plant 5 uses. Абе, не знам какво е. Аз дори не знам как да се произнася. Да, теб вече те видяхме. Отиваме в гардена. Хора, това е просто уникално. Очаквайте да видите и други промени в градината. Мисля за сега това да е от клипа. Между другото, наистина пробвайте този номер. Сигурен съм, че и на вас ще ви излезе късмета. Чуваме се следващия уикенд и чао!